Здравейте хора, аз съм Бошкар Мижди и днес ще играем точно така, както виждате, Clash Royale. И това е нашият клан, нова сел тим. Клан чест 9 от 10, на втория ден сме сега. Вижте ми дека, напишете в коментарите дека дали ми е хубав или не. Ето вижте всички карти. А знаете ли този бък? Само да го правя. Ето така. Да стават големи карти, аз го научих. Сега нека да съберем малко за клан чест. Чакаме да ни зареди. Сега пак ще ни се бъгне като зареди. Най-вероятно. Така. Ето зареди ни. Нашият опонент видяхте му дека. На Twitch има, бандити има. Ето бъгна ни се и стана много бързо всичко. Но ние правим 10 лео. Така, голем. Значи аз трябва да девкам. Те има филитки на 11, могат да се направят на 12 и аз не девнах както трябва. Добре, няма нищо. Сега ще направим голем и грейвярд. С неговият голем и моят грейвярд. Така той има също и бандит, добри карти има. Нашият, как да го кажа, съотборник. Винаги остава, аз трябва да се дев. Добре, за сега не върват на добре работите. След това ще изпробваме един друг дек, който мисля, че е добър. Но ще разберем след тази игра. Нали, като го изпробваме все пак. Добре, ето че и ние можем да вземем тауър. Боулер! Така, това клипче, ако съберете 10 лайка, аз ще бъда много доволен. Защото нов е каналът и всичко е ново. Не съм доста добра арена, но вие виждате, че съм добър. Отново пускам нашият голем. Явно ще правим здрави атаки от ясно. Сега пак трябва да има дев. Така. И ето, че ние тук може да победим. Но дали ще стане? Дали ще победим? Много здрав демидж взехме. Към ми Giant. Така, това е доста добро. Но тук кой ще се дефне? А кой ще защитава? Ето, че победихме. Взехме тази игра много бързо и много добре. И така. Тук е някакви да влинем, да играем. Да вече клан чест 79-250. Очаквайте клип днеска, който ще отваряме клан честът. Да, нека да изпробваме другия дек. Всеки клип може да правим така по две батълки. Чакаме да зареди. Така, и ако гледате това клипче, абонирайте се за Shadowlite BG, който канал е доста добър. Сега, ако се чуете защо казвам, че този дек е добър, сега ще видите. Комбото, което ще направим. Giant и 3 мускетарки, 4 мускетарки, защото там има някаква. Не го мисля, че
Ако няма Fireball, не е много успешно, може да вземем тази игра. Но и Бомбер е много голяма пречка. Добре. Успяха да ни се защитат тук. Сега чуди 100% скелетна армия. И просто трябва да се защита. Така пишете в коментарите кой дек от двата ви впечатли повече. Това видео няма да бъде доста дълго, но все пак като второто видео за каналът, то ще бъде добре. 10 лайка, ако можем, давайте да съберем, чупете лайк бутона. Тук отново нещата ни се получават много добре, както в миналото начало. В миналият батъл извинявам се, ако правят малко проблеми, но няма нищо. Тук няма Арус. Не, аз той няма Арус. И това беше много лошо. Защото скелетната армия успя да ни спре всичко. И както изглежда, че този батъл ще бъде загубен. По всичко изглежда да обърках се. Там вече почти ни взеха тауъра. Тук почти ни го взеха. Ето, че и този батъл ние загубихме. Те взеха 2 за кланчеста. GG, we played. И така мисля това да бъде всичко от този клип. Надявам се видеото да ви е харесало и чупете лайк бутона за нека съберем 5 лайка. Бай бай в следващото видео.